Кандидатите за общински съветници от ГЕРБ Стара Загора направиха дарение от 10 000 лева, с което подпомогнаха завършването на новопостроения храм Свети Георги в село Могила. Надяваме се, чрез тези средства да бъде завършена изцяло единствената църква в селото и жителите на Могила да имат своето свято място, каза Пламен Русев, кандидат за общински съветник от партия ГЕРБ за Стара Загора. Той посети храма заедно с колегите си Милена Желева, Кремена Мандаджиева, Николай Диков и Динко Михайлов. Имаме честта да присъстваме на едно хубаво место, където за първи път в цялата история на селото ще има най-после църква или параклис. Това нещо не го е имало досега. И да продължа традицията на партия ГЕРБ, която е предприела национална кампания за възстановяване и създаване на нови християнски църкви, параклиси, възстановяване на манастири и да връча едно дарение от името на всички общински съветници от политическа партия ГЕРБ, с което се надяваме да помогнем и да финализираме завършването на тази хубава църква, за да може най-после всички християни да има къде да контактуват с Бога. Желанието хората в Могила да има църква е отдавна, а реализацията на това отнема много усилия, припомни кандидатът за кмет от ГЕРБ Минчо Василев, който подема инициативата още от 2003 година. В 2003 година, след като станах кмет, започнах да работя по идеята с ходене по институциите за създаване на първо да се отдели парцел, после да строителни разрешения и така нататък. Идеята я лансираше много и госпожа Икономова и тя ми вдъхна така доверие. Ние нямахме никакви средства тогава, но с продължение на времето събрахме парици и Господ ни прати на нас, ето е госпожа Икономова, Господ ни прати на нас и за свещеник отец Петър, който прегърна така идеята да се построи църква и помагаше и работеше много повече от нас. Благодарим на партия ГЕРБ, че с тия парици, които сега дава, отеца сме говорили, че тия парици ще бъдат достатъчни поне да открием и църквата, да я осветим и да започне да работи. Трябва да кажа на всички, че в изминалите 2 години партия ГЕРБ в лицето на местната и структура е дарила 103 000 лева за възстановяване и за реновиране на църкви и други църковни обекти в Старозагорска община. Искрено се надявам това да бъде достатъчно. Ако не бъде достатъчно, естествено, че ще помагаме пак. Нека Бог да освети делата ни. Средствата бяха предадени на председателя на църковното настоятелство на храма, отец Петър Радев. Искам да благодаря за отделените средства, лично и на вас, пък и на вашата партия. И да използвам трибуната да благодаря на много хора, които нямат нищо общо с Могила, защото традицията православната е да се даряват от селото, за да може да се чувстват като собствена, защото те ще се поддържат, макар че аз нямам нищо общо от това село. Да благодаря на още от самото проектиране, първо за парцела, който предостави община Стара Загора, който е дарение от общината, така и на всички фирми, които са много. Жителите на Старозагорското село се надяват благодарение на дарението храма да отвори врати в най-скоро време. Купуването и продаването на гласове е престъпление.